Какво да мисля по-напред за баща ми, като няма ли за майка ми, да мисля за теб, ли да мисля за брат ми, дето опитва да излезе, но... Обаче Миранда не чака. Въобще не ме слуша. Миранда се напъва и накрая аз го виждам вече носенцето на теленцето. Спокойно. И когато аз се напъва отново, аз дърпам. С всичката си детска сила дърпам, обаче колкото пъти Миранда все се спира. Ма Миранда ще го убим това телено напред на... Колко пъти, ма? Нали искаше преди малко да радваш? Айде, давай. Знам, че не се вика, обаче не мога повече. Да, ма цялата трепера, не ми виждаш краката. Айде, давай, ти казвам, ще го урим това теле и съм е хванал и тя като се напъва дърпам. С всичка сила, майка! Ще се скъсам, аз съм струна. И се връчва на целия екип на спектакъла Рождения ден на Рупърт, Младежки театър Николай Бинев. На работа заедно! Вечер на вечеринките пак заедно! И да растете заедно, братовчерите. Айде, викам. Дръпнахте по-силно и тя се потъпа на малко. Айде, викам, дръпнахте по-силно и тя се потъпа на малко. Сега! Тръгнал бате Коло из Полянки. Чакай да довърша. Слушай, на после работи. Ей, цял живот бързат. Стой сега. Тръгнал. Не тръгвай. Така. Сумай, време. Име да ме се сърди сега. Да си празнувам и ваната. Thank you.